Здравейте! Днес наш гост в рубриката Личности на механото е инженер Добрин Стоянов. Бихте ли казали малко повече за себе си, къде сте учили? Аз съм завършил същото училище, техникум по механотехника. Завършил съм 1989 година. И в последствие, след като ни уволниха от казармата, мисля, че от 10 или 15 април 1991 година започнах тук в механото като майстор. Майстор по поддръжка на кабинетите по електроника. Дръжка на апаратурата, помощ при реализирането на някакви такива уроци. Започнах да се занимавам и с озвучаването тогава. Бяха се насъбрали доста повредени неща, усилватели. Поремонтирах някой тогава, според тогавашните ми възможности. Нали? И даже имаше един синтезатор, Вермона. И него го ремонтирах тогава, но той после в случай една кражба на апаратурата изчезна. Скоро постижно изчезна. А как реагирахте, когато разбрахте, че сте поканени в нещо такова? Не съм много по публичните изяви, така че така с известно, не че притеснение, но така някакво напрежение, да го кажа. Защото не съм много комуникативен, не говоря много от сцени, от такива неща. Сега, едно е да говориш в публична сцена, друго е да говориш, примерно, в класа пред група ученици, които малко или много се познавате повече, се имате някакви по-близки контакти, нали, може да се поотпуснеш повече, докато на по-публични мероприятия човек трябва да е по-обран, по-стегнат, нали, така че има разлика между двете. Поне според мен. Какво е за вас механото? Просто едно училище или нещо повече? Ами, може би за мен е половината ми живот. Може би за мен. Винаги съм милеял, нали, за нещата, които се случват в механото, за материалната база. И, примерно имало случаи при някакви бури, минавай край училище, съм виждал ламарини, които хлопат тук от нашите работилници и така нататък. Нали, винаги съм бил ангажиран с това и съм се обаждал на който трябва, нали, да се вземат мерки. Тоест, винаги ми е било мило и съм се вълнувал от състоянието на сградите, на техниката. Спомням си даже преди няколко години или кога беше станала буря, горе бяха хвъркнали на покрива капаците. Точно след ремонта на покрива с нови херемиди и бяха хвъркнали от една буря точно на билото капаците. И там, нали, сигнализирах на ръководството да се вземат някакви мерки и, нали, оправиха се. Кое е първото нещо, което си спомняте, когато за първи път влязохте тук в механото? Още като ученик. Току-що се случи. Срещнах госпожа Таня Пантова. Това беше първото нещо. Влизайки в механото да си подам документите, аз ги подадах пред госпожа Таня Пантова. Тя приемаше документите при кандидатстване и току-що я видях в коридора. Тя е дошла тук да помогне по някакъв случай. Тя ли е най-важният човек от механото? Сега без да... Тя понеже се занимава с история. Аз обичам историята, но най-важният човек тук в механото за мен може би стана господин Добрин Вълков. Защото той ме пое така под крилото си и покрай него аз се развивах в областта, нали, на преподаването общо. Той така ме напътстваше през годините. Така че него бих отбелязал като най-важен и определящ човек за мен. На какво ви научи той? Някой важен урок? Научил ме да спазвам, как да кажа, някои предварително планирани неща, стъпки, да не разчитам толкова на импровизация. Тоест, малко така да бъда по-буквоядец, както си казва, нали? По-стриктно да ползвам някакво планиране.
Защото аз малко или много така съм импулсивен и импровизиран доста. Виждате ли промяна в учениците днес, спрямо годините, когато за първи път дойдохте? О, разбира се. Разбира се. Като си спомням, примерно, аз като постъпих 1991 година, тогава завършваха тогавашния 12-ти клас, които те бяха четвърти курс, които завършваха. Една, може би половината клас, или може да бъркам сега випуските, дали е випуск 90 или 91, които са били, но половината работят в областта на това, което са учили, нали, в електрониката, в различни нали, електроника, информатика, големи компании, които се нуждаят от такива специалисти. Тоест, много по-голяма така, устременост, насоченост на учениците беше да се занимават с това, което са кандидатствали и все пак са попаднали в тези класове. Докато сега, за мое така разочарование, една много малка част от учениците казват, че ще се занимават с такива дела за в бъдеще. Кой искал да става адвокат, кой искал да стане защо не ютубър, примерно, не? Модерни неща, но не и да се занимават с това, което са кандидатствали и учили през тези години. За мен това е една голяма разлика. Кое според вас е най-ценното качество, което един учител трябва да предаде на учениците си? То малко е във връзка с предишното, да предаде любовта към науката, която движи професията му, съответно. Нали? Това за мен е много важно, защото малко или много приятелски среди не могат така да повлияят, според мен, върху такава любов и отдаденост в съответната професия. Има ли интересна история, която бихте искали да споделите от вашия път като учител? Има една интересна история. Сега не искам да стои като самохвалство, но аз наистина бях така като шамаросан и замаян след нея, защото с колегите бяхме на едно мероприятие в другия край на страната и там дойдоха една група хора, които трябваше да направят нещо по някакъв европроект. И по едно време видях един мой братовчет там. И докато си говорех с него, се чул женски глас, който каза: ето го господин Стоянов, ето е госпожа Желева. И аз погледнах съответно жената, така, някакви познати черти намерих и припомнихме се, нали, кой е. И това, което мен ме раздруса здраво, както се казва, репликата на тази жена. Нали, тя е няколко години по-малка от мен. Заради вас станах програмист. И аз преглътнах няколко пъти така и си спомних за какво става дума. Значи това е било някъде 1995 година. Тогава, спомена господин Шишманов, районен директор, ми беше така предизвикал да водя едни часове по информатика на тогавашните 12-ти клас, които са били. Курс ли бяха, в клас ли бяха, не се спомням. И всъщност, предавайки един език, който вече не се изучава тогава, език Паскал, ето едно момиче, една ученичка от тогавашните класове е получила някаква цел в своето развитие и се е развила. Нали, сега работи в голяма компания, международна. Нали. Ето как така изненадващо понякога се случват някакви случки. Ако можете да дадете един съвет на бъдещите и настоящите учители, какъв би бил той? Аз по принцип се пазя от съвети, защото всеки човек е различен.
всеки има свои виждания към живота си, развитието си. Ами, съвет да бъдат по-търпеливи, с повече търпение, да подхождат към нещата, да постоянстват. Това е. Защото съвремето стана доста напрегнато, изнервящо и човек, ако няма търпение, нещата трудно се получават. Аз гледам сега тук в училище съвременните ученици, които са. Аз така не че перифразирам, но така образно малко пресилвам нещата и казвам, че ако 2 пъти на телефона не стане, съвремен ученик, той е буклук, то не става това. Просто нямат търпението, нямат постоянството. Тоест до 1, 2, 3 пъти, ако не стане, не, това не е за мен. Така че трябва да да има търпение, човек да има воля, да има постоянство. Така. Това мога да дам. Какво е отношението ви към новите технологии? Само отрицателни черти ли имат? Или положителни? Това понятие нови технологии за мен малко се изтърка. Нови технологии. За нови технологии не знам от колко десетки години се говори. Те през това време остаряха съответно. Нали? Така че примерно за тези социални мрежи аз съм си консервативен. Нали? Социалните мрежи за мен са алабала. Така не ги възприемам. Но има много нови технологии. Примерно силно са ме впечатлявали тези технологии, като виждате по разни публични презентации, 3D мапинга, пример, който наслагват по сгради, показват изображения, такива неща. Ясно е, че тук такива неща в училище не може да правим, защото това е скъпа технология, там с анимиране, с слагване, апаратурата е скъпа и така нататък. Но употребявам много мултимедиен проектор. Това е едно нещо, което много помогна на учителите като цяло, защото не се занимаваш да губиш време в писане, изваждаш формула, картинка, някакво изображение и коментираш по въпроса. Докато преди много десетки години рисуваш една къщичка, тук това и обясняваш вече примерно на нея какво било. Тоест губи се време, докато се показвате. А сега нещата са направени като на заготовки, так показваш, коментираш, каниш някой да коментира и той, нещата стават по-бързо, по-динамично, не се губи време в изобразяване. Компютърните техники, разбира се, също помагат. Тук работим с компютърни мрежи, технологии различни, Wi-Fi, това всичко помага. Помага, разбира се. Само положителни черти ли има или? Аз, с това започнах, че за мен тези социални мрежи са в повечето случаи губи време. Тоест, там някак се не ги одобрявам нещата. А другото, което виждам като проблем, е, че в момента и ученици, и студенти много разчитат на тези нови технологии, като изкуственият интелект и така нататък. Но ние разчитаме, но в един момент да не се окаже, че изкуственият интелект управлява нас. Защото ние не можем да разсъдим достатъчно, нямаме знания достатъчно и така да се получи. Да погледнем малко като фантастична книга или филм, как изкуственият интелект управлява нас след време, защото ние сме необразовани, не научени и той ни манипулира. Така подхвърлям някаква версия. Как си представяте механото след още 100 години? Да си призная честно, не мога да си го представя, защото с развитието на технологиите може да се окаже, че след 20-30 години може да няма училища по начина, по който са в момента. Просто нещата могат да претърпят бързи трансформации. Откъде да знаем, например, че няма да им сложат нещо като каска на главата и да натисне копчето и всичко да не се налие в главата. Не знам, може да се развие след 20-30 години и след 100 години пък съвсем
няма как да си го представя. Благодаря ви. Да.